Здравейте, будни, мислещи и търсещи приятели! Добре дошли в моя YouTube канал, дългоочакван. За него ме питаха през последните години много хора. Той е безплатен и в него искам да споделя с вас в кратки видеа всичко, което съм научила за 33 години във връзка с запазването на здравето, изцелението на всяка болест, запазването на младостта и добрата физическа форма. Какво се случи преди 33 години? Защо споменавам тази цифра? Защото тогава прочетохме с мъжа ми книгата "Лечебен глад" на Пол Брек и в този миг решихме, че преминаваме към здравословно хранене и периодични 3 до 10 дневни гладувания. Това е един от най-добрите избори, които сме правили в живота си. Защо всъщност човек се разболява? Откъде идват болестите? Те имат физически и духовни причини, имат и конкретни причинители. И в отделни видеа аз ще разгледам физическите, духовните причини, конкретните причинители и след това ще направя много видеа, в които ще разказвам по какъв начин може да бъде излекувана всяка една нелечима според медицината или пък трудно лечима болест. Като казвам това, не разбирайте, че напълно отричам медицината. Аз самата не ходя по лекари, не пия лекарства, освен аспирин, активен въглен и валериан понякога. И нямам нужда от техните услуги, но медицината е изключително ценна и полезна в случаите, когато човек е претърпял инцидент, например, и трябва да бъде събран буквално на части, или когато има нужда от спешна медицинска помощ, изпаднала е в някакъв шок или пристъп на много високо кръвно и така нататък. И това е фатално, или пък в случай на инфаркт и инсулт. Но в случаите, в които медицината просто предписва хапчета и ви казва пийте ги до края на живота си, това е една голяма измама на Big Pharma, която ще се опитам да разсея в моите видеа. И така, първото видео – физически причини за болестите. Те са 4 групи. Първата група е неправилното хранене и приемането на много лекарства. Втората група е неправилното дишане, третата група е неизлагането на слънце и четвъртата е липса на движение. Нека разгледаме първо неправилното хранене. Всички вие имате някакви познания по темата, но нека ги обобщим и задълбочим. Когато аз бях дете, всички хранителни продукти имаха много кратък срок на годност. Между 2 и 4-5 дни, след което се разваляха. В нашето съвремие хранителните продукти, даже такива като прясното мляко, които са изключително лесно разваляеми по принцип, те могат да стоят по 6 месеца в хладилника, без да се развалят, защото са напълнени с консерванти. Има и много други химически съставки, които вече се влагат в хранителните продукти, някога бяха недопустими, като оцветители, подобрители на вкуса, на фона на все по-обезвкусяващата се селскостопанска промишленост, тези продукти, селскостопанските, са в основата на храните. Защо се влага всичко това? Защото търговците искат да печелят. Те не могат да си позволят да допуснат храната да не се купи на време, да се развали и да я изхвърлят. Ние живеем в свят, в който печалбата е най-важното нещо. Не здравето на хората, не честта, не почтеността, а печалбата. Затова търговците принудиха производителите да влагат в храните какво ли не, само да ги направят по-вкусни, дори пристрастяващи и да увеличат срока им на годност до някакви неимоверни измерения. Всичките тези химични вещества, които се влагат в храните, са синтезирани в лаборатории. В нашите тела протичат биохимични процеси. И тези биохимични процеси са изключително сложни. И при тях се осъществява преработката на физическата храна в енергия, която поддържа нашите жизнени процеси. Но когато всичките тези синтетични добавки попаднат в нашите тела, за където те не са предназначени,
Те започват да се свързват с полезни химични вещества, започват да ги изхвърлят чрез отделителната система или направо се натрупват в кръвта, лимфната течност, тъканите, ставите и черния дроб и объркват работата на цялото тяло. Нека кажем кои са най-вредните храни, освен хранителните добавки, за които вече говорих. Първо, месото. Защо месото да е вредно, след като постоянно ни убеждават, че трябва да поглъщаме огромни количества белтъчини? В действителност, човешкото тяло няма нужда от много белтъчини. Няма да използвам модерната чуждица протеини, изобщо не използвам чуждици, ако забелязвате. Те нямат силата на нашите думи. Белтъчините ние можем да си добавим от различни други храни, като например суровите ядки. Там те са много по-качествени, по-лесно се усвояват и са по-безвредни, отколкото в месото. Първо, месото чисто енергийно е храната с най-ниски трептения, защото едно животно, бивайки убито за храна, изпитва ужас. Когато той изпита ужас, първо се получават тези ниски енергийни трептения на месото, което изяждаме, и второ, ужасът на животното произвежда огромно количество отрови, които се отлагат в тъканите в този миг на смъртта му и човек после ги поглъща. Освен това, месото съдържа много голямо количество пикочна киселина, която пък е в основата на подкиселяването на тялото. То води до много други болести. Знаете също, че подаграта се дължи на натрупването на пикочна киселина. Тоест, месото има наистина много вредни въздействия върху нашето тяло. Освен това, дали наистина имаме нужда от толкова много белтъчини? Ако сравните състава на човешкото мляко и състава на млеката на хищниците, примерно, ще видите, че в млякото на един хищник има най-много белтъчини, освен водата, след това мазнини и никакви въглехидрати. А човешкото мляко съдържа най-много въглехидрати, след това белтъчини и съвсем малко мазнини. Ето това показва каква трябва да бъде храната на човека. По принцип, човешката клетка е създадена така, че тя работи само с вода, слънчева светлина и глюкоза. Това е напълно достатъчно. Разбира се, като казвам, че въглехидратите са много важни за човека, далеч нямам предвид бялата захар. По-нататък ще говоря и за нея. Така че храната на човек, за да бъде той здрав, трябва да се състои от малко храна, предимно плодове, зеленчуци, сурови ядки, пчелното млечице, пчелният прашец са много ценни храни, овесените ядки, смесени с различни семена. Готвената храна трябва да бъде готвена минимално, т.е. тежки процедури, като многократно запържване, пък после варене, пък после добавяне на някакви сосове. Сосовете, между другото, готовите сосове са също изключително вредни, защото те са пълни с всякакви от тия химически вещества, за които говорих в началото. Друга много вредна храна, това е бялото брашно. Бялото брашно се образува, когато от житното зрънце бъде отнета червеникавата обвивка, която се продава в пакетчета под името пшенични трици, и кълнчето, което пък се продава отделно в пакетчета като пшеничен зародиш. Пшеничният зародиш е най-ценното нещо в житното зрънце, защото то съдържа най-много чудесни за тялото и здравословни вещества, минерали, витамини. Обвивката, тъй наречените трици, те пък съдържат влакната, които помагат първо да се заситим по-бързо, когато се храним. Знаете, че ако изядем едно късче плътен, пълнозърнест хляб, ние се нахранваме точно толкова, колкото ако изядем 4 филии бял хляб. Белият хляб е като донапрен. Той е баласт. Той не ни засища. Той съдържа бялата част на житното зрънце, което е предимно нишесте. То затлачва отделителната система на човека и в същото време се способства и за напълняването, и за лошата работа на отделителната система и създава още куп други проблеми в нашите тела.
Рафинираните продукти като цяло са много вредни. Рафинираното олио също е вредно. Рафинираната захар, бялата захар, тя съдържа 98% захароза. Това е въглехидрат с много висока концентрация, която нашето тяло не може да преработи и не може да усвои. Когато на времето изучавах в университета промишлени технологии, там учехме, че олиото се рафинира с азбест, а захарта с сода каустик. И двете неща са изключително отровни. И малка част от тях остават в рафинирания продукт. Друга много вредна храна е маргаринът. Той по хранителни качества долу-горе напомня и се приема от тялото като разтопена течна пластмаса. Тялото не може да го обработи. Това са хидрогенизирани, т.е. насилствено натъпкани с хидроксилен ион OH- ион, за да може течното олио да стане твърдо и да имитира краве масло, а и вероятно да се пренася и складира по-лесно. Може и маргаринът да е измислен с така чисто недобрата цел хората да се разболяват по-лесно, когато ядат него, вместо краве масло, да речем, или вместо много популярната, когато аз бях дете, филийка, намазана с олио и шарена сол, или червен пипер, което беше известно като циганска баница. Следващата много вредна храна, вече напитка, това са газираните напитки, защото те съдържат въглероден двуокис, както и много други вредни вещества. Въглеродният двуокис първо е отровен, второ те успява да се свърже в нашите тела с много ценни метали и да ги изхвърли чрез урината. Най-вредни от газираните напитки са шампанското и тъй наречените енергийни напитки. Енергийните напитки всъщност са нещо, което съдържа кофеин в количеството на 5 до 7 кафета и други възбудими вещества. Те не ни дават енергия. Те просто превъзбуждат нашата нервна система. Тя буквално казва "Вау!" И мозъкът бива излъган, че тялото има енергия. И ние започваме да се надъхваме. Има много сили. Ето сега ще свърша много работа. И когато действието на енергийната напитка премине, тогава ние осъзнаваме, че както сме били уморени с излъгания мозък, извършвайки още много работа, ние всъщност сме се изтощили до краен предел. Освен това, голямото количество кофеин в енергийните напитки, особено в една напитка, която е най-страшната от всички, и производителят не случайно я е нарекал ад, хел. Много деца починаха от силна аритмия и спиране на сърцето в Щатите преди 10-15 години. Бяха на път да я забранят, но лобито на тези, на които принадлежат големите хранително-вкусови компании, успя да я остави на пазара. Толкова за вредните храни. Хранете се просто, хранете се в умерени количества, 3 пъти на ден без да преяждате. Нека поне половината от храната ви да бъдат пресни плодове и зеленчуци, салати, в които няма месо и майонеза, а са чисти зеленчуци и зехтин и сол и лимонов сок. Готвената храна да бъде малко, не яжте готвени домати. Те правят изключително висока киселинност в телата. Следващата физическа причина за болестите, това е неправилното дишане. Има изключително много видеа с йога дишане, с различни други техники на правилно дишане. Изгледайте ги, запознайте се и осъзнайте, че когато, например, сте много притеснени, когато много бързате, тогава просто забравяте да дишате за дълги периоди от време или дишате много плитко и неравномерно, при което сърцето първо страда, защото той има нужда от дълбоко, равномерно, ритмично дишане, за да работи добре. И освен това, тялото не се насища с кислород. Кръвта остава бедна на кислород, оттам всички клетки и органи и оттам цялото тяло страда. Много често аритмията при много хора се дължи просто на това, че в момент на стрес, на силно напрежение, те просто спират да дишат. Затова, усетите ли аритмия,
Не бързайте да се вайкате, да изпадате в паника и да търсите хапче против аритмия, защото много често хапчетата изобщо не действат. Поемете няколко пъти дълбоко въздух, задръжте 2 секунди, издишайте го и си представете нещо много приятно. Някой прекрасен момент от детството или от младостта. Нещо, което в този момент ще свали напрежението от вас и ще ви върне към хубавите моменти в живота. И ще видите колко бързо наистина се овладява аритмията по този начин. Третата физическа причина за болестите, това е неизлагането на слънце. Веднага бързам да кажа, че има хора с различни кожни болести, които не могат да се излагат на слънце. Но си мисля, че сутрин при изгрев слънце, в първите 15 минути на изгрева и вечер в последните 20 минути на залеза, слънцето е безопасно дори за хора с такива заболявания. Защо е изключително важно да се излагаме на слънце? И то не само лицето, ръцете и краката до коленете, а цялото тяло. Защото нашите клетки имат способността да складират фотони светлина. И тези фотони светлина тялото изважда, когато е болно или когато има някакво затруднение. И чрез тях то се лекува. А фотоните светлина ние ги получаваме пряко от слънцето. Ако не се излагаме на слънце и то цялото тяло, тези запаси на клетките просто изчезват. Те се изчерпват в един момент. И тогава какво правим? Ами нямаме защитни сили. Нямаме с какво да се излекуваме, когато сме болни. Тоест, съпротивителните сили на тялото значително отслабват. Освен това, слънцето има пряко въздействие върху нашето хормонално равновесие. Защото то въздейства върху щитовидната жлеза най-пряко. Тя е ето тук и се намира точно под кожата. Слънцето пряко я огрява и въздейства. И ако това не се случва, тя не може да произвежда хормоните, които са жизненно важни и да ги произвежда в нужното съотношение. Епифизата и хипофизата също така работят с помощта на слънчевата светлина, макар и да не се намират толкова повърхностно като щитовидната жлеза, но те отговарят за производството на два изключително важни хормона. Това са мелатонин и серотонин, хормонът на съня и хормонът на щастието, които са в основата на нашето психическо равновесие, способността ни да се радваме на живота, способността ни да учим, да запомняме, да бъдем жизнени, млади, положително настроени, да преодоляваме с лекота препятствията и трудностите в живота си. Затова, мили хора, излагайте се на слънце. Аз лично не ползвам слънцезащитни кремове. Просто гледам да не излизам на слънце или на плажа, да не съм в часовете между 12 и 3, когато слънцето през лятото грее изключително силно и радиацията е много висока. Четвъртата причина, физическа причина за болестите, това е липсата на движение. Много хора ходят пеш и това е прекрасно, но не е достатъчно, защото цялото тяло има нужда от движение, от раздвижване, от разтягане, също така от силови упражнения, с помощта на които нашата мускулатура да бъде поддържана здрава. Защо? Защото с годините, примерно някъде около 40 години при повечето хора, при някои по-рано, при други по-късно, човек си казва: много съм изморен вече, къде сега ще ти правя упражнения или ще ходя на фитнес и така нататък. И да поседна пред телевизора малко, да се отпусна и да си почина. Това става навик. Когато стане навик, мускулите започват да линеят. Те отслабват. И когато ни се наложи в определен момент да свършим някаква тежка физическа работа, да вдигнем нещо тежко, да го пренесем от тук до там, или примерно да прекопаем нещо в градината, или каквото там си искате, по-тежка работа, тогава мускулите вече нямат нужната сила, за да го направят. Обаче ние продължаваме да се напъваме, да правим тази тежка работа и тогава усилието се поема от нашите стави. Какво правят ставите в този момент? Поемайки усилието, без достатъчната подкрепа на мускулите, те се изкривяват. Така започват много физически изкривявания на хората. Масово възрастните хора имат гръбначни изкривявания, изкривявания на ставите.
Така че, скъпи приятели, намерете тези физически упражнения, които са възможни за вас. Дори да имате вече някакви проблеми, изкривявания, силни болки в тялото, със сигурност има упражнения, които могат да бъдат прилагани. И това ще ви помогне изключително много. И последно, нека кажа за лекарствата. Лекарствата, също както всичките отрови, влагани в храните, отново са бавно действащи отрови. Те потискат признаците на едно заболяване, например свалят бързо високото кръвно, но в същото време те не лекуват проблема. Той остава и хората стават зависими от лекарствата и се налага цял живот да пият по 5 до 10 различни хапчета, като лекарите постоянно им ги сменят, защото или едно не им действа добре, или пък друго отказва да действа при тях. Хапчетата са отново химически вещества, които се натрупват в тъканите, помагат временно за едно нещо, но увреждат 10 други. За всяка болка има билка. Просто търсете нещото, което ще ви излекува окончателно. И в този YouTube канал аз искам да направя точно това, да ви науча по какъв начин да лекувате болестите окончателно и да не остават във вас и да не бъдете зависими от лекарствата. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала, отново казвам, че той е безплатен, и изпратете видеото на познати и приятели, за да може да получавате съобщения и за следващите видеа. Пожелавам ви здраве, любов и радост!